Уважаеми зрители на ТВ7, отново сме на градския стадион в Ловеч, където дъжда лека по лека започна да се превръща в сняг. Отборите на Литекс и Лудогорец ще започнат второто по време при резултат 0-0. Няма промени в действащите лица от към футболисти на терена. Сега набързо колегата ми Илян Енев ще ви запознае с стартовите 11 на Литекс и Лудогорец. Вратар за отбора домакин е Евгений Александров. Защита действат Васил Божиков, Николай Будуров, Пламен Николов и Страхил Попов. Халфове Симеон Славчев, Александър Цветков и Юрген Джазула. На двата фланга Том и Данило Асприля, а Уилмар Джордан е централният нападател в състава на оранжевите. За Лудогорец вратар Владислав Стоянов, бранители Йордан Минев, Козмин Ноци, Теро Мантула и Жуниор Кайсара, Халфове, Светослав Дяков, Христос Латински и Марселиньо, Михаил Александров и Вирджил Мисиджан трябва да пробиват през второто по време по двата фланга, а Роман Безяк е на върха на атаката. Николай Будуров се справи с опазването му през първото по време. Марселиньо центрира към далечната града. Това беше добра възможност за тима на Лудогорец. Вирджил Мисиджан можеше да реализира, но Страхил Попов го бе затворил чудесно. Плътно до него. Мисля, че точно Страхил Попов се намеси. Да. От него топката излиза във ъглов удар. В дясно от Евгений Александров. За топката Христос Латински. Две превъзходни възможности за него през първото по време. Центриране. Роман Безяк отклони с глава. Кратко разбъркване в наказателното поле. Опасността за Литекса не е приключила. Чак сега минути им на спокойствие за ловешката отбрана. Странично хвърляне в полза на гостите. Миев ще изпълнява. Изчистиха футболиста в оранжево към Джордан, който обаче е надигран от Козмин Моци. Николов. Не излезна топката извън пределите на терена. Отново Моци игра с глава. Славчев. Асприля. Неточно отиграване на Асприля. Неточно след това и на Марселиньо. Тогава Асприля. Джазула. Джордан. Нарушение също от централния нападател няма. Има вдигнат факт за засада тук. Теро Мантула. Недобро подаване на Теро Мантула. Колеба се Жуна Кайсара. Дали да тръгне към топката, дали да спре, за да не оголи зоната си. И в крайна сметка тъч в полза на Литекс. Божиков. Мантула. Тук не би трябвало да има проблеми за Александров. Той пуска топката към Пламен Николов. Николай Будуров. Божиков. От кръка на Михаил Александров. Тъч за отбора на Литекс. Жуниор Кайсара към Роман Безяк. Този път Будуров остана далеч от него. Лошо изчистена топка. Роман Безяк може да овладее. Подхлъзна се. Но след това нямаше как да играе с топката. Все пак опасността не е приключила. Изстрел от далечна дистанция над вратата. Бразилецът Марселиньо веднага усети, че може да отправи изстрел. Може би сега е момента да ви споменем, че Явор Вълчинов е в Испания, за да наблюдава матча на Валенсия срещу Атлетик Билбао. Затова не е на резервната скамейка до Стойчо Стоев, който видяхте преди малко. Интересно е, че пък Валенсия няма съгледвач за този двубой. Все пак трябва да сме сигурни, че испанският тим ще подходи изключително сериозно към двубоя с Лудогорец. Все пак става въпрос за осмина финал в турнира. Лига Европа, Кайсара, Марселиньо. Между двама, страхотна техника на бразилеца Марселино. Подаване към Безяк, наказателното поле. Безяк опитва удар. Пламен Николов се хвърли на шпагат и успя да изчисти топката в корнер. Ето техниката на Марселино, която му позволи да премина през двама футболисти в оранжево. Златински.
ще изпълни корнера в полза на Лудогорец. Центрина на Златински. На първа града бе изпратена топката. Мисиджан. Също него Асприля. Успява Асприля да отнеме топката. След това опитва подаване към Юрген Джазула. Джазула ще стигне ли до нея? Не. Държи в полза на Лудогорец. Всяко едно по-силно подаване става трудно за футболиста, който следва да овладее, защото при съприкосновението си с тревата топката се ускорява. Теро Мантула към Козмин Моци. Той подава в ляво от себе си за Йордан Минев. Роман Безек овладява на гърди. Не се получи и атаката на Лудогореца, но състава на Литекса виждате, че не може да изнесе. Върджил Мисиджан задържа и изчака включването на Йордан Минев. Жуниор Кайсара отваря на фланга. Христо Златински предпочете да подаде към Козмин Моци. Отново Златински. Минев. Светослав Дяков се открива в средата на терена. Минев търси Марселиньо. Моци. Мантула. И отново подаване към Роман Безек. Направи ми впечатление през първото по време как Стойчо Стоев даваше знаци на централните бранители да не бързат с паса към Роман Безек. Топката да минава през халфовете. Жуниор Кайсара сега. Ниско подаване по тревата. Джордан заобиколен от двама футболисти на Лудогорец. Кайсар и Теро Мантула справиха се с него. Проблеми за Пламен Николов, който сега напуска терена. Явно някакви проблеми с лявото бедро. Централният бранител на Литекс. Сега домакините с човек по-малко. Като бъде оказана медицинска помощ на централния бранител на Литекс. Стоянов. Мантула. Дяков. Пламен Николов вече е на терена. Минев. Успя да намери Безяк. Загуби обаче топката безславно Безяк. Шанс за отбора на Литък сега. Том. Тръгва да играе сам Том срещу Кайсаре и тук е фаулиран. Тактическо нарушение от страна на гостите. Ето тук Том. Бе фаулиран. Бодуров. Търси Божиков вляво. Висока бе топката за Божиков. Не успя да обработи левия бранител на Елитекс. Припомня ви на сайта agrupa.news7.bg може да гласувате вече за играч на този двубой. Зрителите на среща сами могат да изберат най-добрия футболист в двубоя между Литекс и Лудогорец. agrupa.news7.bg. Божиков чисти. Сега тук имаше нарушение срещу Джордан. Козмин Моци игра без топка, фаулира нападателя на Литекс. Да видим повторение на ситуацията и действията на Козмин Моци. Ето тук без топка, абсолютно нарушение в полза на домакините. Подходи лекомислено в тази ситуация
Козмин Моци. Фаул за отбора на Литекс и добра възможност за оранжевите да поведат при изпълнението на това статично положение. За топката естествено Юрген Джезуа добре центрира на близката града. Той игра последен с топката. По всичко изглежда от реакцията на Георги Йорданов. Това ще бъде аут. В състава на Златомир Загорчич се подготвя смяна. Дали нямаше засада още при центрирането към Джордан. Без значение. Положението е отминало. Ето го сръбският треньор на Литекс. Жуниор Кайсара добре влиза навътре. Подава към Роман Безяк. Отново няколко футболисти в оранжево спират словенския централен нападател. При следващото спиране на играта пък смяната ще бъде извършена в отбора на Загорчич. Иван Горанов ще влезне в игра. Най-вероятно Пламен Николов няма да допусне да доиграе този матч. Горанов ще заиграе в ляво на отбраната, докато Васил Божиков ще мине в центъра като партньор на Бодуров. Дяков. Теро Мантула. Александров. Чисто отнета топката на Александров от Том. Том сега успя да премине през Светло Дяков. Продължава да владее Том. Пада на земята и нарушение на Михаил Александров. Дигна ръка Михаил Александров. Призна си за това, че е извършил фаул. А сега ще бъде извършена смяната. Точно така. Пламен Николов няма да доиграе този матч. Вместо него с номер 23, привлечения от Берое Стара Загора Иван Горанов. Логично е сега Горанов да заиграе в ляво, докато Божиков да мина в центъра на отбраната. Славчев към Джазула. Том. Неточно отиграване на Том. Горанов. Да пораде. Добро бе първото докосване на Иван Горанов в този момент. Сега обаче подаването към него бе дълго и топката напуска очертанията на терена в тъч. Похвали за заменения Пламен Николов. Да видим как ще се представи до края. Иван Горанов беше стабилен на Пламен Николов. Не допусна грешки в защита. Жуниор Кайсара ще поднови играта. Близо час игра на градския стадион в Ловеч между Литекс и Лудогорец. Все още без голове 0-0. Симеон Славчев. Добре влезе навътре. Асприля. Но нищо повече. Топката попада в ръцете на Владислав Стоянов, който хвърля към Козмин Моци. Той от своя страна търси Йордан Минев. Поспадна леко качеството на игра през второто полувреме, но пък и залога в този двобой е изключително голям. Първо място след редовния сезон в А-футболната група на България. Александров. Когато отбора действат изключително внимателно, не предприемат излишни рискове. Славчев сега. Сега Славчев да прокара топката в предни позиции към Асприля. Сега Джазула търси Том в ляво. Кайсара бе застанал добре и успя да изчисти. Горанов. Точното играване. Сега Том или Мишо Александров. Том. В дясно свободен на Асприля. Том обаче задържа топката и се затвори прекалено много. След това логично и паса му бе пресечен. Марселино. Добра техника на Марселино за пореден път. Кайсара. Романтуа. Моци. Златински. Дуров. Успя да спечели тъп за своя отбор. Матчът е доста различен от този двубой между двата тима през есента, когато Литекс спечели срещу Лудогорец с 4-2 в Разград.
Срещу него Мишо Александров. Продължава да задържа Том. Изключи Юрген Джезула. Много активен през първото полувреме бе Асприля. Загуби се през второто. Излязва е топката. Жестовете на Георги Орданов са достатъчно красноречиви. Пагата на Симеон Славчев. Мисля, че е прав арбитъра. Прекрасна техника и нарушение. След това срещу Марселиньо. Жълт картон в ръката на Георги Орданов. Марселиньо беше повален, след като елиминира Николай Будуров. Вижте тук. Загуби равновесие Николай Будуров. Заслужен жълт картон за това дърпане за фланелката. Претенциите тук на Будуров не бяха към съдята, към негов съотборник, който не му помогна в тази ситуация. Иначе нарушението на Будуров е кристално. Виждате, че започна и сняг да вали. В Ловеч терен става още по-тежък. Много в полза на Лудогорец. 62-а минута на двубоя. Вирджил Мисиджан видяхте в близък кадър. Златински също е до топката и е много вероятен изпълнител на този фаул. Именно Златински сега залага топката. От подобна позиция можем да кажем Златински вкара гол във вратата на Черноморец от Деса в турнира Лига Европа. Ето сега удара на Златински, рикошет и това ще бъде корнер. Просто неприятен рикошет за вратаря Александров. Късмет се пак за него, че топката пусна очертанията на терена в аут. Златински ще изпълни огловия удар от Теро Мантула. Включват се винаги и Теро Мантула, и Козми Моци, двамата централни бранители на Лудогорец при подобни статични положения. Центриране на първата града. Няма кой да нанесе, поне за момент, удар към вратата. Тук няма вдигнат факт за засада. Златински връща назад към Мишо Александров. Много Златински. Центриране пред наказателното поле. Асприля успя да отнеме топката. Сега тръгва в атака на Асприля. Чи шпагат на Мисиджан. Асприля след това технично връща назад. Мисиджан обаче закъсня и нищо чудно да видим жълт картон. Точно така. Жълт картон. Първи за отбора на Лудогорец. Получава го Вирджил Мисиджан. Закъснява в тази ситуация Мисиджан. Не тук е нарушението за картон. Ето тук. Вирджил Мисиджан извърши фаул, заради който е санкциониран с жълт картон. Вече бе подал топката с пета Асприля, след което Вирджил Мисиджан връхлетя върху него и съвсем логично получи жълт картон. Изправи се на крака Асприля. Астрахил Попов подава към Божиков. Той пробва диагонално подаване. Не можа обаче да свие както трябва топката. И тя излиза в аут. 64-та минута. Все още нулево равенство между Литекс и Лудогорец. Но тук до края можем да кажем всеки гол ще бъде решаващ за това кой ще спечели тази среща. Литекс овладява. Цветков. Опитва да намери Асприля. Показва скорост тук. Асприля опитва да превари в тази ситуация Козми Моци. Моци обаче се намеси по най-добрия начин. Сега Безяк. Неговото подаване е неточно. Иван Горанов. Шо Александров за Лудогорец към Безяк. Подаване сега към Христо Златински.
Кайсара към Теро Мантуа. Козми Моци. Стваря играта в ляво. Лудогорецът има, който определено владее повече топката през второто по време, но пък не стига до сериозни голови опасности. Литъкс като че ли поприе играта в собствената си половина, разчита повече на контратаки. В момента обаче и те не дават кой знае какъв резултат. След 25 минути редовно време и няколко продължения ще разберем кой ще бъде отбора, който ще е на първо място в А-група след редовния сезон. Това е доста по-тежък терена. Джазула към Цветков. Горанов е в ляво. Том. Задържа Том топката. Връща малко назад към Будуров. Славчев. Той може да измисли нещо интересно. Не го направи обаче този път и загуби топката. Отново посяга към джобчето Георги Йорданов, за да покаже жълт картон в тази ситуация. Симеон Славчев не е съгласен с решението. Вижте реакцията му. Георги Йорданов обаче не трепва Симеон Славчев с официално предупреждение. Без да е груб мача, през второто по време арбитъра бе принуден на няколко пъти да посегне към своето джобче. Виждате как снега се сипе неумолимо над град Ловеч и затруднява допълнително футболистите на двата отбора. Отново посягането с ръка на Симеон Славчев, който докосна топката, спря опасната контра на Лудогорец и за това получи жълт картон. Пак с хитър тактически ход Симеон Славчев, както и през първото по време в една идентична ситуация тогава. Георги Йорданов му спести картона, сега обаче нямаше прошка. Роман Безяк. Подхлъзва се словенеца. Преди това обаче срещу него има извършено нарушение. Отново близо до ситуацията Георги Йорданов. Николай Будуров не спори с рефера, защото той вече има един жълт картон. Напомням ви това. Ето го положението. Николай Будуров отново с дясната ръка дръпна за гащетата Роман Безяк. Вижте, ето тук. Позицията е много удобна за добър изпълнител на преки свободни удари. Предполагам, че ще последва центриране. Около топката са Върджил Мисиджан и Христос Латински. Кой от двамата? Може би Върджил Мисиджан все пак. Стена от двама души срещу него, построена внимателно от Евгений Александров. Минутата е 68. Внимание, защото тази ситуация вещае опасност. Върджил Мисиджан. Слабо изпълнение на холандеца, след което удар от дистанция, много неточен. Йордан Минев пробва да изненада Евгений Александров, а не се наложи невисокия вратар да се намесва. Неточно бе изпълнението и на Минев. Александров сега не бърза с подновяването на играта. Изчаква неговите съотборници да преминат по-напред. Ето сега Александров вече вкарва топката в игра в центъра на терена. Подаване точно към Джордан. Том. Задържа Том. Включва се сега Иван Горанов по лявото крило. Опитва центриране Горанов. Доста меко и слабо бе това подаване. Никакви проблеми за Теро Мантуа. Божиков. Остава да изпревари Роман Безяк и дори да пораде към Джазула. Джазула не овладя топката. Няколко поредни грешки от страна на двата отбора. Сега Том. Джазула чака подаване. Том решава да играе индивидуално. Вече двама футболисти в зелено срещу него. Излезна Христос Латински и вади топката в корнер. Дали пък това не са положенията, които очаква отбора на Литекс, центрирания в наказателното поле. Джазула. До него е Том. Отказа се Том от това да иска топката за късо изпълнение на корнера. Юрген Джазула ще центрира шестима футболисти в оранжево в наказателното поле. Много лошо центриране на Джазула към първата града, където футболист на Лудогорец нямаше никакви проблеми да изчисти топката. След това пък и гостите не успяха бързо да се организират и да направят по-стойностна контратака. Дали пък равенството не влиза в сметките на гостите или пък на момчета на Златомир Загорчич. Ще се запази разликата от една точка на върха в полза на Лудогорец при равен резултат, но пък има цели 12 мача до края на шампионата и една точка, можем да кажем, не е никак сигурна преднина.
За Лудогорец обаче не е мало важно дали тима ще завърши на първо място преди плейофите, защото ако това стане, шампионите ще си спестят един двубой от вътрешното първенство между двете срещи с Валенсия от Лига Европа и за това, навярно, равенството и да влиза в сметките на Стойчо Стоев. Сега шпагат срещу Марселиньо и възможност за контратака на Литекс. Подаването беше за Данило Асприля. Пресечене паса. Много висока оценка заслужава и Христо Златински, според мен един от претендентите за играч на мача, също много се стара, покрива голям периметър. Един от лидерите на Лудогорец, Роман Безек, пресира Евгений Александров, а футболист на Литекс се превива на тревата. Георги Йорданов го погледна, топката трябва да бъде изкарана. Мисля, че Васил Божиков пострада. Точно така, Васил Божиков ще има нужда от медицинска помощ, а Стойчо Стоев се възползва от правото си на промяна. Ярун Лумо с номер 95 ще замени Върджил Мисиджан. Ето какво се случи с Васил Божиков. Може би стъпи на криво. Нямаше контакт с противников футболист. Самоконтузи се Васил Божиков. Удобен момент на смяната да бъде извършена. А тя няма да наруши схемата на игра на Лудогорец. Ярун Лумо, който по-често влиза като резерва в състава на Стойчо Стоев, привлечени от Вилен Втори, футболист. Ако Божиков не успее да довърши този двубой, това наистина ще е сериозен удар върху тима на Литекс. Вече Златомир Загорчич извърши една принудителна смяна на свой бранител, след като Пламен Николов бе заменен от Горанов. Сега Божиков с проблеми. Ако се наложи втора смяна в тази зона на отбраната, то пък намалява шансовете Загорчич да пусне по-офанзивни футболисти в търсене на трите точки до края на двубоя. Играта вече е подновена. Божиков се връща на терена. Александров показва на своите съотборници да тръгнат в по-предни позиции, защото ще изпрати топката някъде след централната линия. Ето го това изпълнение. Мантуа надскочи Асприля. Топката стига обаче до Джордан. Джордан забави се преклено много. Джордан и с пресни сили Ярун Лумо успя да отнеме Марселиньо. Нарушение срещу Марселиньо. Дигна ръка Цветков и сега един доста интересен момент. Падна футболиста на Литекс на земята. Ако не се лъжа, това Асприля, точно така. Асприля падна. Дали бе ударен от играч на Лудогорец, ще видим след секунди. Тук опита Марселиньо да изпълни бързо. Ето как застана Асприля. Попреигра определено Асприля в тази ситуация. Леко казано, артистично се хвърли. Въпреки че и футболиста на Лудогорец няма право да действа с ръце, без картони. Излишни нерви. Попреигра в ситуацията наистина. Асприля опита се да изкара картон на Марселиньо. Михаил Александров малко щастливо стигна топката до него. Той веднага подава в дясно от себе си, където е включилия се Жуниор Кайсара. Не можа да измисли и извлече максимума от тази ситуация Кайсара с центриране. Сега Джезула подава към Александър Цветков. Той напредва. Хубав дрибъл има Александър Цветков. Тук трябва да видим жълт картон. Той е задължителен. Показва го мигновенно Георги Йорданов. Изнерви се Марселиньо. И ето че става поредният футболист, който получава жълт картон. Зачестиха по-острите влизания през второто по време. Нещо, което липсваше през първото. Ето как Марселиньо избута в гръб Александър Цветков. А топката преминава през Иван Горанов. Гледаме от различни гледни точки повторение на ситуацията. Докато гледах на повторенията, още едно нарушение за отбора на Литекс. Жуниор Кайсара, ви показваме. Симеон Славчев овладя топката и Жуниор Кайсара закъсня. Откровен фал на десния бранител води до статично положение и опасност за Владислав Стоянов в 74-та минута. Джазула ще изпълни този фал и отново ще стигам футболисти в оранжево. Джазула към първата града, футболист на Лудогорец. Това е Марселиньо с плонш, успява с глава да извади топката в корнер, а пък Юрген Джазула ще има нова възможност да центрира в наказателното поле.
на гостите. Невероятно много центриранията на Джузо от началото на матча. Да видим сега. Доста по-добро изпълнение, но отново футболист в зелено над всички успява да играе с топката. Горанов към Том. Спорно върната топка на Том. Все пак остана владението в полза на Литек. Сега Джузо опитва пас зад отбраната към Джордан. Мантува се на Меси. Не успяват футболистите на Литек да стигнат до голово положение в тези минути. Сега грешка, сблъсък между Горанов и Славчо. Двамата са отборници от Литекс, но пък и паса към Михаил Александров е прекалено дълъг и топката напуска очертанията на терена. В аут по една смяна до момента са извършили двамата наставници Златомир Загорчич и Стойчо Стоев. Нищо чудно в следващите минути да станем свидетели на още промени в двата състава. Цветков не успя да играе с топката в първия момент Цветков и след това се принуди да извърши нарушение. Фаул за Лудогорец, бързо изпълнен. Подаването е към Михаил Александров. Ето, заради това посягане бе отсъдено нарушението. Жуниор Кайсара. Иван Горанов действа стабилно и сигурно срещу Михаил Александров. Добре се включи Иван Горанов, бившия футболист на Берое Стара Загора. И юноша на Левски. Жуниор Кайсара. Роман Безяк. Васил Божиков на гърба му. Задържа Роман Безяк. От игра по възможно най-добрия начин словенският централен нападател. Затворен от трима души в оранжево. Спечели си ъгъл удар. Познайте кой се запътва към флагчето за изпълнение. Христо Златински, щатният изпълнител. Та минута. Христо Златински отново ще върти топката с левия крак на близка града. Няколко футболисти се разминават с топката. Нищо сериозно за Евгений Александров. Връщане назад към Владислав Стоянов. Затрудни жуниор Кайсара, вратаря на Лудогорец. Все пак Кайсара се справя. Но не се вкарва така топката в игра в средата на терена, където нямаше съотборник на жуниор Кайсара. Това дава възможност на футболист на Литекс да отправи далечен удар. Това мисля, че бе Данило Асприля. Видяхте владението на топката. Съвсем леко предимство за отбора на Лудогорец. 48 срещу 52%. Можем да кажем след тези 77 минути, че наблюдаваме равностоен двобой и равният резултат поне до момента отразява показаното от двата отбора на терена. Атака сега от лявата страна за отбора на Лудогорец. Минев подава топката. Ще има ли центриране? Ето го и него към Марселино. Намеси се Божиков в последния момент и успя да избие топката в корнер. Виждам, че Стойчо Стоев подготвя смяна. Златната резерва от двобоя с Лудогорец. Жунино Кишада ще влезне в игра. А пък и Златомир Загорчич поглежда към своите резерви. 77-ми номер ще влезне за Литекс. Това е Момчил Цветанов. Две офанзивни смени и за двата тима вкарват се офанзивни футболисти, което показва, че и двата отбора ще търсят победата до края. Сериозна битка и подаване към Асприля, който сега е в една зона, където няма противников футболист. Асприля печели 10-15 метра, опитва сега да премине през Кайсара. Козми Моци се притича на помощ на Кайсара. Асприля загуби равновесие, но все пак подаде за Горанов. Божиков. Пас през центъра. Като в повечето случаи се пресича, както стана и сега. Будуров. Към Цветков. Джазула. Тук няма... Не, има вдигнат факт за засада. Засада на Джордан в този момент. Джордан не успя и да вкара топката във вратата. Рано-рано бе вдигнат флага за засада. Ето повторението и мисля от това, което виждам, че Джордан определено не бе в положение на засада. Да, няма никаква засада. Много груба грешка на страничния съдия от далечната страна. Георги Тодоров беше покрит Джордан. А Том отстъпва мястото си на Момчил Цветанов.
всеки момент и Кишада ще се появи на терена. Кишада, който реализира изравнителния гол срещу Лацио за 3-3 в последните секунди. Сега отново ще трябва да помага на своя отбор. Ето я смяната. Нищо странно и учудващо. Роман Безяк, който със сигурност тази вечер не направи силен матч. Заменен от Кишада. Нямаше и много възможности пред Роман Безяк в големи периоди от двубоя. Бе изолиран. Будуров. Разиграва с Божиков. Отново Будуров. Славчев. Страхил Попов подходи високомерно в тази ситуация. Задържава излишно топката и логично Лудогорец ще изпълнява тъч. 10 минути до края на редовното време. 0-0 все още на градския стадион в Ловеч между втория в класирането Литекс и лидера Лудогорец. Възможно сега за гостите. Михаил Александров в добра позиция. Удар на Александров и спасяване на Евгений Александров. Ето как тук Лудогорец успя бързо да развие своята атака. Стигна се до ситуация, в която можеше да бъде отправен и по-хубав удар към вратата. Поздравление, разбира се, и за вратаря на домакините. Исус Латински ще изпълни 8-я ъглов удар в полза на Лудогорец от началото на двубоя. Двойно повече корнери в полза на гостите, 8 срещу 4. Това обаче не влияе по никакъв начин на резултата, който за момента е 0-0. Центриране на Христо Златински. Топката премина над всички футболисти и в крайна сметка пусна очертанията на терена в аут. Евгений Александров показва, че няма намерение да подава късо. С силен шут ще изпрати топката в средата на терена. Точно така. Сведени са до минимум рисковете в заключителните минути на матча. Страхил Попов добре се извиси в тази ситуация. Сега обаче се налага на Васил Божиков да се намесва. Трябва бързо да се изправя на крака, макар че явно изпитва сериозна болка. И играч на Лудогорец също се превива. Тежък сблъсък се получи и ще гледаме повторението. Ето как Васил Божиков влезе смело в това единоборство, но и Марселиньо нямаше как да се дръпне, така че игрови епизод, който се разминава без последствия за Васил Божиков. Извини се, разбира се, Марселиньо джентълменски на своя съперник. Трябва да отбележим, че Божиков преди около 10 минути получаваше медицинска помощ и може би оттам все още има болки за централния бранител в този момент на Литекс. Играта е подновена. Козми Моци. Имате още 3-4 минути да гласувате за най-добър играч на този двубой на сайта ни agrupa.news7.bg. От 90-та минута ще ви обявим и победителя в нашата игра. Междувременно Лудогорец владее топката чрез Козми Моци. Жуна Кайсара. Към Александров. Той връща назад към Кайсара. Мироман Нолов ще влезе в игра за Литекс при следващото спиране на играта. Това ще бъде третия последен коса на Златомир Загорчич. Вкарва нападател Загорчич. Сега Кайсара обаче подава топката към Кишада. Кишада търси. Александров по-добре е застанал в тази ситуация Иван Горанов. И успява да спечели най-доброто в този момент за тима си. А това е аут. Още не са готови с смяната. Само че вратаря на Литекс Евгений Александров нарочно изчака, за да бъде извършена в крайна сметка тази смяна. Джордан напуска терена. Вместо него в игра с номер 11 Мирослав Манолов. Все още Стойчо Стоев има правото да извърши
още една смяна. Мирослав Манолов вкара един от 4-те гола за тима на Литекс при споменатата победа на Лудогорец с 4-2 в Разград. В матча между двата отбора през есента. Юрген Джезуа. Михаил Александров е играл последен с топката. Тъч за Литекс. 5 минути до края на редовните 90. Горанов ще изпълни. Към Момчил Цветанов. Отново Иван Горанов. Със свежи сили да видим какво ще направи Мирослав Манолов. Юношата на ЦСКА. Козмин Моци. Добре излезе Кишада пред футболист на Литекс. Подава в средата на терена към Марселиньо, който хубаво обръща фронта на атаката в ляво. Михаил Александров чака подаване. Позабавиха се гостите с центрирането към Александров. Чак сега топката стига до него, но вече е прекалено късно. Михаил Александров беше покрит. Кайсара към Златински. Той замахна, прибира топката, подава към Теро Мантула. Кайсара с едно докосване към Дяков. Двойно. Дълга обаче е тази топка, отправена от Светослав Дяков към Жуниор Кайсара. Разбира се, след края на този двойно ще чуете първите отзиви от наставниците на Литекс и Лудогорец. Ще чуете още много интересни мнения от градския стадион в Ловеч. В спортното ни предаване по Нюс 7 от 22 часа и 5 минути. Не го пропускайте. Ще има интересни отзиви от тук. Разбира се, ще ви върнем и към вчерашното дерби между ЦСКА и Левски. Победата на армейците с 1-0. Пряко в ефир ще се включи и наставника на червените Стойчо Младеров. Не пропускайте 22 часа и 5 минути. По Нюс 7, спортното ни предаване Спорт 7. Тук пък Михаил Александров сега получава някаква контузия и ще трябва да получи медицинска помощ. Последна смяна в отбора на Лудогорец. Няма да се наложи тази медицинска помощ да бъде оказвана сега на Мишо Александров, защото той е заменен в крайна сметка от Дания Бао, който е с номер 17. Всички смени вече са извършени. Това са футболистите, които трябва да определят как ще завърши този двой. До неговия край остават едва 3 минути. Разбира се, 3 минути до края на редовното време. Ще има и някакво продължение, назначено от съдийската бригада. Тъж в полза на Лудогорец. Не забравяйте, още един анонс. Следващата седмица се подновява над преварата и в турнира за Купата на България. 3 двобоя пряко в ефира на TV7 и News 7. Така че много-много футбол и през следващата седмица в нашата телевизия. Разбира се и дербитата ЦСКА Левски и Ботев Локомотив Пловдив следващия уикенд. Кишада, Златински. Ето сега шанса на Лудогорец. 4-ма срещу 3-ма. Подаване към Лумо, който обаче извърши нарушение в тази ситуация. Успя лекичко да побутне тук Лумо Будуров. И това не остана забелязано от главния арбитър Георги Йорданов. Ето сега ще видите как в последния момент с ръка си помогна Лумо, за да фаулира Будуров. Достатъчно движение, за да изкара от равновесие Николай Будуров. Абсолютен фаул на футболиста на Лудогорец. Не виждам защо бяха нужни тези спорове, след като Георги Йорданов отсъди нарушението в атака на Йерун Лумо. Евгений Александров, без да бърза, ще поднови играта. Точно той бе главен участник в тези сцени. Христо Златински с глава. Точно там, където насочи топката, нямаше негов съотборник. Ирун Лумо все пак притеснява Страхил Попов. Една от последните възможности за тима на Литекс. Теро Мантула в последния момент посегна, за да изчисти. Атаката на Литекс продължава до този момент, защото топката излиза в тъч. Още веднъж хубавото подаване в коридор на Марселиньо и чудесното пласиране на Николай Будуров. Хубаво застана. Зае по-добра позиция от Йерун Лумо. Нищо не остана на холандеца, освен да изблъска централния защитник. Отново
Марселиньо търсеше позиция. Кишеда обаче сгреши. Мирослав Манов, грубо нарушение срещу него и отново ще видим картон. Той е за Теро Мантула. Много сериозно изкрещя Мирослав Манов, явно усети болка. Финландеца Теро Мантула с жълт картон. Уважаеми зрители, сега е време да ви съобщя кой е играча на матча. Това е Христо Златински, мисля, че заслужено. Много се стара Христо Златински. Ще го запомним с някои добри отигравания. Тук в последвалата ситуация Дания Бао се хвърли на шпагат в краката на футболист на Литекс. И хубавото за Дания Бао вече Георги Йорданов вече отиде, за да санкционира провинилия се футболист за нарушението срещу Мирослав Манов и не видя влизането на Дания Бао, така че и Дания Бао можеше да получи картон в тази ситуация. Размина му се както иде. Три минути е добавеното време на срещата. Юрген Джазула. Христо Златински с глава. Христо Златински, играча на матча, избран от вас в сайта ни А-група News7BG. Контратака на Водогорец. Тя изглежда опасна, защото се включва в дясно Кишада. Бавно обаче Марселиньо обработи тази топка и остротата в това нападение се притъпи. Козмин Моци. Още веднъж ви напомням, 22 часа и 5 минути. Спортното ни предаване Спорт 7 по Ню 7. С изключително интересни материали от дербито Левски ЦСКА. Естествено, много отзиви от този двубой на градския стадион в Ловеч, както и включване на треньора на ЦСКА Стойчо Младенов. Кишеда. Дяков поколеба се дали да подава в дясно към Дания Бао. В крайна сметка предпочете да върне към Теро Мантула, който изнася с подаване за Жуниор Кайсара. Момчил Цветанов на пътя на топката. Тъч за Лудогорец. 1 минута и 30 секунди от добавените 3. Вече изтече. Кишеда добре към Дания Бао, който стреля от място. Търсеше близкия ъгъл на Евгений Александров. Без проблеми за вратаря на Литекс. Ето още веднъж. Хвана топката от Ждроб. Нямаше достатъчно сила в този изстрел на Дания Бао. И Евгений Александров не бе затруднен. Джазула към Мирослав Манолов. Момчил Цветанов. Жуниор Кайсара го спря, но само за момент. След това греши Юрген Джазула и дава възможност на Лудогорец да контратакува чрез Йордан Минев, който се е включил по лявото крило. С топката Яруново му. Поредица от финтове. Отсъждането на рефера Георги Йорданов е тъч. Николай Бодуров също с много силни изяви в днешния матч. И в тази ситуация действа хладнокръвно, гардира топката. Много здрава битка между Литекс и Лудогорец на тежкия терен. Футболистите на Стойчо Стоев и Златомир Загорчич трябва да бъдат поздравени за себераздаването. Безспорно, двата най-класни отбора в българското първенство. В този момент главният съдия Георги Йорданов дава край на двубоя. Лудогорец завършва редовния сезон като първенец с актив от 58 точки. Литекс с една по-малко 57, но беше важно за Лудогорец да финишира на първо място, за да може тима да почива в предстоящия кръг и да се подготви да бъде по-свеж за така важните матчове с Валенсия от 8-ми на финалната фаза в Лига Европа. Литекс пък ще играе срещу състава на Черно море в първия плейофен кръг. Естествено, матчовете може да гледате в ефира на TV7 и News7. За вас матча от Ловеч коментираха Илиан Енев и Стефан Стефанов. Вие не бързайте да сменяте канала, защото следва най-интересното отзивите от двамата треньори Златомир Загорчич и Стойчо Стоев. Господин Загорчич, първо справедлив ли е резултат? Абсолютно справедлив е резултат. И двата отбора заслужиха да се вземат по една точка. Нали, първото по време имаше много футбола и от двата отбора, положения, ударите на, и от двете страни. Публиката идва заради головите, идват на стадионите заради головите. Не, просто днес не се получаваше и на двата отбора и мислим да е станал един много хубав и здрав матч. Къде беше ключът към успеха? Къде може би Литекс пропусна да победи Лудогорец според вас?
Мисля, да имахме някои ситуации, нали, в първото полувреме, къде изпуснахме две-три ситуации за гол, даже и Лудогорец също го изпуска. Просто казвам, в този матч днес и двата отбора заслужават по една точка. Видяхме, че след последния съдийски сигнал поздравихте Георги Йорданов. Означава ли това, че сте доволен от неговото съдействане, предвид и многото напрежение, което се изля върху съдиите през тази седмица? Аз не искам да си коментирам съдиите. Нали? Всеки път го повтарям. Просто и тия са хората и някой път имат възможности да се сгрешат. Ние реагираме по някой път от пеката, нали? Така по-енергично. Нормално е да се пружим ръка на съдите в един такъв труден матч да си свириш срещу първия и втория в класация. Благодаря на Златомир Загорчич. Сега време е при мен да дойде и треньора на Лудогорец Стойчо Стоев. Господин Стоев, първо, доволен ли сте от резултата? Еми, какво да ви кажа? Определено дойдохме да победим. Така не се получи. Изпуснахме доста положение, особено първото полувреме. Може би тежките атмосферни условия така в някаква степен натежаха и да се покажат и двата отбора така в по-добра светлина за по-качествен футбол. Но въпреки всичко мисля, че така се опитаха на този тежък терен да опитат поне да играят добре. Имахме своите шансове, естествено. Второто вече, може би, накрай двата отбора по-скоро се стремяха да не загубят, отколкото да победят. Какви поуки си взел Лудогорец след домакинската загуба срещу Литекс с 2-4? Не само тази загуба, сега ние все пак и загубихме и други срещи. След всяка среща се стремим така да анализираме слабостите си и евентуално да ги изчистим в следващите матчове. Първенството, пак казах още от отдавна, че ще е дълго. Сега започват плейофите и в тези плейофи мисля, че всеки може някъде да загуби точки. Надявам се така да продължим с успешните си игри така и на този етап на двата фронта ще видим кога ще иде купата на България. Предполагам, че от много работа напоследък не ви остава време и да се видите с собственика Кирил Домощиев за евентуалното подновяване на договора. Вие имате ли някакви разговори вече? Не, там сме стигнали до разговори. Той каза, че аз съм треньор на Лудогорец. Нали? Има време. Надявам се всичко така да се развие благополучно в следващите месеци, за да може все пак и двете страни да бъдем доволни от това, което сме свършили като работа.